Знаете ли, че голяма част от жените, които са болни от рак на гърдата, нямат генетична предопределеност към това заболяване? Знаете ли, че процентът на заболели жени, които са кърмили децата си, е по-малък от тези, които не са кърмили? Знаете ли, че близо 1700 мъже годишно получават тази диагноза? За шеста поредна година, на 26 октомври, Асоциацията на студентите по медицина във Варненския медицински университет провежда кампания за превенция на рака на гърдата. Идеята на кампанията, която се организира за шеста поредна година от АСМБ Варна, студентски съвети и другите асоциации към университета, е да информираме младите жени и тези на възраст над 50 години какви са рисковите фактори за възникване на рак на гърдата, как могат да се изследват сами вкъщи, към кого да се обърнат при евентуални съмнения за наченки на рак на гърдата и като цяло как да действат. Организаторите отчитат засилен интерес през последните няколко години, което означава, че все повече хора осъзнават личната отговорност за здравето си. В кампанията се включиха 20 студенти от специалност медицина, разпределени в пункта на университетската болница Света Марина и в пункта на Медицинския университет Варна. Чуждестранните студенти също помагат на българските си колеги в информационната кампания. Част от жените, за съжаление, не много голяма, провеждат и знаят как да се самоизследват. Имаме хора, които са изключително информирани, което дава надежда. И има също така хора, които срещаме от минали кампании провеждани и ни казват, че това, което сме ги научили на практика, наистина е било ползотворно за тях, което на мен ми доставя огромна радост и удоволствие. В рамките на кампанията за борба с рака на гърдата в клиниката по гръдна хирургия на университетската болница Света Марина се извършват безплатни прегледи по предварително записан час.